Здравейте, започва поредното издание на Растителна защита. То е изнесено извън студиото. Намираме се в старопрестолния град Велико Търново. Гост е Миладин Назарков, с който ще говорим за биостимулаторите и, разбира се, за новостите, които настъпват в растителната защита през последните години. Господин Назарков, здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря за поканата. Всеки път за мен е привилегия и чест да бъда ваш гост и пред вашата аудитория да имам възможността да споделя опита и иновациите, които се предлагат на световно ниво. Господин Назарков, да започнем от тук, като казваме биостимулатори. Най-общо казано и, разбира се, и в детайли, ако е възможно, какво означават биостимулаторите? Биостимулатора, това е продукт, който е разпознаваем, ползване в далечните времена, но в днешно време това са продукти, които имат органичен произход, това са продукти, които са щадящи околната среда, това са продукти, които могат да се ползват за приложение в растителната защита, продукти, които нямат карантинен срок, които са безопасни за хората. Защо в последните години толкова така станаха модерни, бих казала, тези продукти? Казвате, че са екологично съобразни, че ще дадат околната среда, биопродукти. От какво са направени те всъщност? Това са продукти, на които ролята, основната роля е тази, във висока степен да подпомагат физиологията на растенията, като по този начин може да се извлече от единица земеделска площ повече продукция с по-високо качество, като философията на всичкото това нещо е биостимулаторите намаляват самия стрес за културата, когато тя е подложена на стрес. Използвайки такъв тип продукт, той подпомага физиологията и оттам нататък самото растение се чувства по-добре, по-здраво, т.е. нуждата е от растителна защита в голяма степен намалява. Това е философията, определено. Подпомага физиологията на растението, извлича по-висок потенциал от самата култура, от единица земеделска площ. Това е. А може ли да кажем, че повишава по някакъв начин имунитета на растенията и това ги прави по-здрави? Означава ли, че продуктите за растителна защита биха били използвани в по-малки количества? Да, работи се в тази посока. Самите продукти са безопасни за самите растения, не ги стресират, напротив, подпомагат физиологията, тъй като продуктите с биологичен произход, в случая биостимулатори, са синтезирани, една част от синтеза е аминокиселини. Аминокиселините от своя страна да са енергоносители, подавайки този продукт на растението, когато то е подложено по стрес, вие му казвате на практика, не дей да разграждаш от собствения си протеин, ето ти наготово. По този начин, най-общо казано просто, самото растение не разгражда от собствения си протеин и не намалява добива или не пада неговата имунна система, а напротив, ти го подпомагаш, това е философията, нали? То да е по-здраво, оттам и нуждата в много от случаите, растителна защита да не бъде необходима в степен, в която конвенционалното земеделие предполага. Въпросите, разбира се, въпросите са много, но бихте ли по някакъв начин казали какъв е механизма на действие на този продукт, за да разберем дали той има негативни страни и, разбира се, да кажем кои са и предимствата на един такъв биостимулатор, въобще най-общо казано? В последните 8-10 години в световно ниво драстично се увеличава използването на такъв тип биологични продукти, което на практика показва, че се работи в посока да се използват продукти, които щадят културата, продукти, които подпомагат културите и продукти, които използвайки ги в растителната защита, в растенията, не изискват след това карантинен срок. Нямат остатъчни количества пестициди и така нататък. Философията на тези продукти е основно е да подпомагат физиологията на растението и да няма остатъчни количества пестицидни в културите,
в суровината от културите и след това в храните, които ползвателите съответно ползват. Всъщност аз искам да ме убедите и може би така ще стане, че наистина те са една необходимост за отглеждане на земеделските култури. Като кажете от какво всъщност са направени тези биостимулатори? Това синтетичен продукт ли е? Какво е? На пазара има няколко типа биостимулатори. Има биостимулатори от синтетичен тип. Те са ограничени като видове. Най-масовите използвани биостимулатори са в резултат екстракция от аминокиселини, които са получени от водорасли или от животински происход. Основните типове два най-вече използвани на пазара биостимулатори са от животински происход екстракт и от водорасли. Всъщност, би ли следвало да бъдат бъркани биостимулаторите с торовете? Може ли да кажем дали това е, къде е там пресечната точка всъщност? Много от случаите все още не се прави разлика, но разликата е голяма, тъй като синтетичните торове на практика дават, осигуряват някакви хранителни елементи, които се освояват от растенията в някаква степен, но не на 100%. Напротив, биостимулаторите от растителен происход или животински случая, те имат проникваема способност до над 99%. Тоест това, което го давате на растението, то се освоява в много висока степен в сравнение с конвенционалните синтетични торове, от една страна. От друга страна, физиологията, която подобрява биостимулатора, това нещо не може да бъде осигурено с синтетичния тор. Тоест разликите тук не са една, не са две. Те са много. И в тая посока Европейската комисия е предприела една директива, която трябва да се изпълнява с едни остатъчни пестицидни количества, в която тя казва, че остатъчните количества на пестициди за определени синтетични вещества не трябва да надвишава определени PPM-и. Тоест, вашата продукция, ако надвишава определено съдържание на PPM, остатъчни количества от пестициди, вие не може да си реализирате вашата продукция. Било то зърно, било то брашно, било то готов продукт за употребяване. Искате да кажете, че значителна част от пестицидите, които се използват в оранжериите, в зърнопроизводството, в различните направления на селското стопанство, биха могли да бъдат заменени именно с използването на биостимулатори? Заменени със сигурност не. По-скоро голяма да част, си партнират. Казва. Да, заменени със сигурност не, но могат да си партнират и да се допълват двете. Биологичният продукт или биостимулатор в комбинация с синтетичен продукт, било то фунгицид, инсектицид и така нататък, те могат да си партнират. Но няма как биологичният биостимулатор или биологичен продукт да замести изцяло синтетичната индустрия. Просто... Казвате от водорасли... Да, от определен вид водорасли се правят биостимулаторите. Не от всяко водорасло може да бъде получен такъв продукт. На пазара се познават 3 или 4 вида водорасли, които се предлагат продукти с такъв произход. Другото нещо, което искам да ви попитам, биостимулаторите всъщност те не са познати от вчера, от днес. Защо така в последните години масово навлезоха в производството на земеделски култури? С какво да си го обясним това? Основната причина, която аз виждам с моят опит досега, е, че наистина последните 5-6 години наистина има така сериозно присъствие и употреба на такъв тип продукти. Не за друго, защото всичките ние сме свидетели последните няколко години как просто природата е нестабилна, непостоянна, има редуване на определени периоди, които са нетипични за сезона, с нетипични условия. Ниски температури, продължителни периоди, високи температури с продължителни периоди, големи амплитуди, денонощни, които в висока степен стресират културата. Стресирайки културата, това води до стрес, до редукция на добив, до заболяване и така нататък. Точно употребата на такъв тип продукт може да ви гарантира
как да кажа, по-висок добив с по-добри качествени показатели. Господин Назарков, и все пак, биостимулаторите могат ли да бъдат опасни за растенията по някакъв начин, за човешкия организъм? В случая тяхната роля е да подпомагат растенията, подпомагайки физиологията, извличаш повече от растението. Все още не е доказано на практика, че по някакъв начин използваните биостимулатори от животински происход или от растителен по някакъв начин влияят негативно и към растенията, и след това и съответно към ползвателите на продукти, получени след използване на такъв тип продукти. Не, на практика не е доказано все още. Но все пак правени ли са такива изследвания? Абсолютно. Това са продукти, които са познаваеми от древността и така искам да кажа, че на световно ниво наистина се работи в тая посока. Наистина най-безопасният тип продукт на този етап до сега, това са биостимулаторите, получени от животински и растителен происход. Не е доказана вреда. Да преминем към другата тема. Иновациите в растителната защита. Къде са тенденциите днес? Както казах и в началото на интервюто, тенденцията е в висока степен остатъчните пестицидни количества в продукцията да бъде до определена степен. Тоест до определени нива. Допустими. Защо е толкова важно? Тъй като все пак от тези суровини се правят храни. Тези храни ги ползват хората, а пък хората вследствие на тези храни. Да, вие засегнахте тази тема, че Европейския съюз вече има изисквания към количеството употребени пестициди. Вероятно бранша, химическите компании работят именно в тази посока. Нисък карантинен срок, наблюдаваме го в последната 1-2-3 години. Точно това е един от показателите, ниският карантинен срок на употребяваните продукти е един от гарантите, който показва, че все пак се работи в тази посока. В самите синтетични продукти се вкарват и коформуланти, и други щадящи подпомагащи съставки към активните вещества, които ги правят в висока степен по-безопасни, т.е. по-бързо се разграждат, вкарват се по-малко и активни количества единици на декари и така нататък. Просто се търсят начини, възможности и варианти да се използват продукти с по-малки остатъчни количества. Срещат се продукти, които имат един карантинен срок, прилагайки... Един ден. Абсолютно, да. Това е нещо, което до вчера не е било. Не мечтахме, не е било. Вече е факт. Продукт, с който можеш да третираш зърно при съхраняние, съхранявайки го, третираш самото зърно, това зърно може да бъде употребено, изкарано от склада, може да бъде използвано в пиловарната промишленост, може да бъде използвано за животни, за фураж и за всичко останало, след един ден след приложение. Господин Назарков, какви са последните тенденции всъщност при проектирането на продуктите за растителна защита? Една от тенденциите, които забелязвам и които смятам, че ще върват напред и ще бъдат успешни във висока степен, това е откриването на един нов биофунгицид, така да го кажа. Това е едно специално водорасло, казва се ламинария, от което се извлича активното вещество ламинарин. Какво е това? От това активно вещество се правят биофунгициди. Биофунгициди, които са широко спектърни, т.е. това е продукт, който в висока степен ви гарантира защита срещу широк кръг от патогени, заболявания, бактериозни, вирусни заболявания, доказана е висока ефикасност срещу сиво гниене, срещу огнен пригор и така нататък. Тенденцията на такъв тип продукт е той да бъде, да не бъде заменен с конвенционалната растителна защита, но просто последните пръскания, които се правят, било то в овощни, в зеленчуци, в каквото и да е, последните пръскания да бъдат препоръчвани
да се използват с такъв тип продукти, т.е. продукти, които нямат остатъчни количества, продукти, които са безопасни за растенията, продукти, които са безопасни за продукцията, продукти, които са безопасни за ползвателите, хората. Крайният потребител, в крайна сметка, това е най-важният, човек е най-важният потребител, в крайна сметка. А всъщност как е открито това вещество? Много интересно. Доказано е, че извлека от тези водорасли в крайна сметка негативно действие има върху патогените. Точно така. Това е много труд, както казах, развойна дейност, която е дала резултат и на практика такива продукти вече ги има на пазарите от такъв тип водорасъл конкретно случая. Къде са открити? Случая. Кога са открити? Нещо, да разкажете нещо повече интересно е това. Значи това са продукти, които са открити последните 15-20 години, върху които се е работило и които в крайна сметка започват да дават резултат плодове последните 2-3 години. Т.е. последните 2-3 години могат да се открият такива продукти на пазара. Това са продукти, които са включени като активни вещества, като пестициди, но продукти, които са 100% безопасни, продукти, които са изцяло от растителен произход. Много интересен начинът, по който работи и спектъра от болести, които хваща. Това е продукт, който е синтезиран, казвам, изцяло от водорасло, т.е. органичен произход. Това е продукт, който на практика има висока ефикасност, превантивна, срещу широк кръг заболявания. Това са срещу бактериози, срещу вирусни заболявания, срещу огнен пригор при овощни най-вече и срещу сиво гниене. Но още по-интересен е механизма на това вещество и на действие на това вещество. На практика, употребявайки това вещество, самото растение по естествен път започва да активизира синтеза на собствен антибиотик, фитоалексин. Наречените. Това е финния момент, който нали, активното вещество на мерин казва на растението започва да произвеждаш антибиотик, като по този начин го предпазва растението от вторично проникване на заболявания. Тоест, моята препоръка е и хубаво да се знае, че този тип продукти работят предпазно, превантивно. Това не са продукти, които лекуват. Това са продукти, които повишават имунитета, които предпазват растението от заболявания. Всъщност това ли е тенденцията на компаниите в химическата индустрия да работят именно с природата, от природата за природата? Да, във висока степен бих казал, че има такава тенденция, като в случая конкретно мога да кажа и за това активно вещество ламинарина. Тенденцията е последните фунгицидни пръскания, било то в лузя, било в овощни, последните едно-две пръскания, да бъдат направени превантивно с такъв тип продукт, тъй като той ви гарантира във висока степен, че на практика плодовете, които ще оберете от съответните насаждения, които са третирани и които е провеждана растителна защита, няма да имат остатъчни пестицидни количества. Тоест, последните пръскания ви гарантират една по-голяма безопасност, една по-голяма безвредност. Ползвателите са най-важните по веригата. Да. И добре, благодаря ви за този разговор, господин Назарков. Надявам се да гостувате отново в растителна защита. Благодаря и аз. За мен всеки път е чест и удоволствие да бъда ваш гост. Вие гледахте растителна защита. До следващия път.